Свети Габриил. Отците му беха замрели в изгубена погледа и той не виждаше наоколо си нищо. Пред неговата пещера се бореха бесове с ангели за душата на светеца. За собствената му душа се бореха, но той ги не виде. Зорят му бе спрена далека, там, дето над острите зъбери на Лисец планина гореше отломка червено небе. Той се зираше на тама и диреше да стигне с поглед онова, що бе оставила отдавна, а Габриил бе воина некога, болярин и вожда при великия български цар Борисовия сина. Във брана и буря бе минал животът му, та не в суя го доведе морна съвест до великата Лесновска пустиня. Той помнеше, много хора бе затрил по бранни полета, безчет роби запленил с меч и пранги. Години дълги по Балканите на Ширна Македония бе стъписвала ръката му врази. Години бе самина обсаждал византийски крепости от камъка и железо. Самина, царете и оръжие бе чертал бранни замисли. Сама Габриела е бил воен некога и до Бахерни са мече водил Симеонови по-чиста ледно небе вълшебната назъбена корона на Преславския дворец. Пъстър и гиздав, блескав и накитен, там бе това, а то бе далече, далече. Пред взора му застинало се пронесе във гръм и слава на ново шествието, бранно на българите. И ето, те минаваха. Те минаваха много, безчислено много, и носеха радост в душата си, но лицата им беха наскърбени, а ръцете им кървави. Те се носеха във строен бранен реда, тържествени и светли. Те се носеха страшни и заплашващи. И одеждите на всички беха изпръскани с кръва, а по телата има цъфтеха рани от меча и копия, разкрехнати като страшни пъклени цветя. Те идиха много, безчислено много, и носиха радост в душата си, но лицата им беха наскърбени, а ръцете им кървави. Сама война некога, от бран се връщам пак назад, уви, от Бога победена. О, бранници, са наскърбен лика и кървави ръце, вама родината светло се усмихва. Подобно Боже и архангели пристъпвате, разнесли меча в света за правда, че той погледна от чертозите в своята лазурна виса и виде своя лик за стотен път предрено пороган. О, бранници, са наскърбена лика и кървави ръце, вама родината светло се усмихва. Аз видех Бога, не намери той сърце на чистота и устни на помазаника. И аз го гледах, как избираше сред легиони своите архангели на славата. И аз го видех, как избира вас. О, бранници са наскърбен лика и кървави ръце, вама родината светло се усмихва. Сама воин некога от бран се връщам пак назад, уви, от Бога победен. Те стоеха пред него в някакви червени облаци, победителите на големия цар
и в техните очи блестеше нещо страшно, мълнийно, лъчезарно, а ръцете им беха кървави. Защо са кървави ръце, ръцете ви? Херовими на Божията мъст, защо са червени като зловеща зора вашите одежди? От кървав гроздобер ли идете и ци страшен лик в багри са тържество вашите бели души? Защо са скръбни лицата ви, херовими на Божията мъст? Защо са сбръскани като попука на нива вашите лобове? От зловеща жътва ли идете и ци огнен потир обжегна са мълния на подвиг вашите бели души? Защо са изранени телата ви, херовими на Божията мъст? Защо са цъфнали като знани карамфили по снагата ви безчисли рани? От късен цветобер ли идете и чие ристалище стъпка са подкови на изполински коне телата ви, когато неверници са ви мъчили за Христа? Ние бехме там, дето плачеха, и утешихме. Ние бехме там, дето страдаха и отмъстихме. Ние бехме там, дето слепци владееха златните ниви на Бога и с блясък на меча внесохме слънце в подниците на душата. Ние се не бихме с царе и вожди, а с бесове, вихри и кървави бури. Ние надвихме пламъка, въртопа, градушката и греха. Ние спасихме от плеве от златните ниви на Бога и с пламък пречистихме душите, ридаещи в отчаяние и стенещи в грех. И ние донесохме зора за очите и волност за душата. Те стоеха пред него в някакви червени облаци, победителите на големия цар, и в очите им блестеше нещо страшно, мълнийно, лъчезарно, а ръците им беха кървави. Бранта бе свършена и делото на кръвта забравено, а Габриил бе завършил своя друма и виждаше кончината на дните си. В душата му, като далечен сребърен кораб, изгре видение за сетния ден и той разбра, че дните му са малко. Стихна всека буря в тази голема душа и забрави прегради спомена за люта брана с бесове и хора. Той стъпваше тиха и кротъка към своя празник на смъртта и го чакаше като бело, спокоен сън, когато нема сенки, ни зрача, а взорът слепе е от беле. А взорът слепее от бели пожари на невидена светлина. Той чакаше своя сетен час като девица, която се тръпки предсъжда. Миговите, що е делят от пира на младоженица. Той чакаше Бога. Разнесе се вредома по къщи и колиби, че властелинът на Лесновската пустиня умира. Избра се мало и големо, благословия да проси. И безчисли тълпи покаяници прииждаха да търсят при светеца на българската земя спасение. Пред него пак премина шествие, много хора навели очи надолу. Те беха облечени с власеници, те беха строги, изпити и бледни. И той ги виде. И той ги позна. Те беха същите, онези от миналото. Ние дохождахме да се каем, затова носим черни власеници и лицата ни са сбръчкани, а косите ни посипани са пепела. Ние носим в ръце паламнишки зезали, а в душата ни кипят сълзи. Отче Габрииле, в гърлото ни тежи горчивият пясък на житейска пустиня
и ние с печална глума на устния напуснахме, за да поделим Твоята пустиня, Отче Гавриле. Ние дохождаме при Тебе да се каем, затова лежим проснати ничкома. Ти Бога си видел, Отче Гавриле. Вижда нашия голем позора и петната покървала съвест, та от Бога проси хисопа на изкупление. Спаси ни, Отче Гавриле. Но що сторихте, палъмници на страданието, защо зачеркнихте своите души? Ние убивахме, а Той бе казал, не убивай. Те стоеха пред Него в своите черни власеници, а главите им беха посипани с пепел и трепетливи пръсти, едва крепеха тежък посъха. Защо те стоеха толкова тъжни пред Него и защо тържеството не грееше в очите има? Той ги бе видела по-рано в гръмния мига на победата и бе ги обикнал. А сега те стоеха пред Него плахи и тръпни. Очите му се насълзиха и той рече: Не знаете ли, че некога бе казано, кой е достоен да разгърне книгата на съдбините и да разломи седемте и печата? Нима нам е дадено да знаем Божиите пътеки. Той създава и руши, ражда и покосява, с огъна и смъртта обновява голямата земя. Вие сте страшните огняки пророци на грядущето. О, смирени палъмници, защо се сепнахте, чий глас ви ужаси? Една страшна върховна съдба ви прати тама и вам Бога повели да пронесете през широката пустиня на живота крилете съскащи на Божия вихара. Та кой би обвинил мълнията, че разсипва мръчини? Вие сте кървави бичове, са които върховният изле своя гнев над света. Аз виждам да гори в очите ви огъна на страшно откровение и вие се родихте да разбулите на света пламенна мрежа от тайни, които носите на време и на хора. Нещо велико ви е пратило между сганта безоки, хроми и хилави, да пронесете по света славата на всесилния и да пожените са огъна мировия смета. Потопните води ви беха преобраз. Той чрез вашата десница приготви са меч силното си царство. Царството на Оногова, чието име е Мира. Убили сте мълвите. Убили сте. Но вие сте избрани мълнии на страшния наказващ Херовима. Защото можеха и вас да убият. Убили сте мълвите. Но Бога ви прости тогава още, кога презрехте смъртта и възлюбихте безсмъртието. Очите му се препълниха с мълнии на страшно откровение и трепетни тайни раздвижиха душите. Гласът му стана тръпен и властен, като глас на пророка, който вижда. Аз ви виждам, о смирени палъмници, аз ви виждам, облечени в бели одежди от сребро така лена, по-бело от снега на родните Балкани, и вашите души светят като звезди. А вие стъпвате по пламъци и възхождате към алтара на великата жертва, предложили себе си като хлеба
и вино на литургията за изкупление на света. Аз виждам усмивката на Христа по вашите устни и по смирения ви облика грее белата чистота на Небесна Дева. О, смирени палъмници, бъдете благословени! Те лежеха ничком пред него, а в техната душа се разтапеше страшният камък, в очите им бликаха сълзи и думите му, знойни и пророчески, носеха се на душата лекота и утеха, че не са сторили греха. А старецът влезе в своята постница и никой не посме да го последва. Те останаха отвъна, паднали на колене, издигнали нагоре ръце, треперещи и бледи. Те се молеха и от една же там в тъмното над пещерата се разнесе пръхане на страшни крила. Мракът се разсече от меча на червена мония и всички паднаха по очи. Нещо велико бе станало, а никой не смееше да отрани дума. Там, вътре, в мрака се твореше великото дело на тайната. През сърцата пробълзе огнена трепета, а в душата на всеки го се разломи една вселена. Беше минала кървавият херовима на смъртта. Беше умрел свети Габриил Лесновски. Те се възправиха и по лицата им грееше нещо странно и лъчезарно. Те проведеха великото милосърдие, което измива пърпурната душа. Тя я прави по-чиста от светлината. Една кротка ръка бе пратила на скръбните души небесна милувка. Бога ги бе простила, те видяха това, защото бе простила и своя воина, свети Габриила. Пред очите им бе станало чудото и те виждаха с огнен взора пророческа картина. От преда има се растилаше безгранна и силна златна нива на Бога, която беха пожинали. Те, страшните затвари, и всички казаха Амина. Света Теодора. Пред очите й още гърмеха страшните пламъци на кръвта, като огромни кули, които се сриват, като огнени пръски кръв, като плесък на съскащи бичове от метна тела. Там, скрита зад купринената завеса, тя чу страшния стона, тиха, смесен с недомълвени слова, заглушени в гърлото, а после глухо врасна брадвата, за да потърси главата на спящия цар. И след това извика некой: царицата да влезе! И в тъмнината, пипаща са пръсти, мермерната стена, тя дойде, за да го види потънал в кръва. Свита в боки върху големата меча кожа. Що му бе дарил ученика да го пази от беда, напаст и лиха смърт? Светилникът разби пред взора и бурята от червени призраци и тя най-сетне виде лицата на палачите, съгръчени възостинала жестока усмивка. Долу са лице към земята, преплела съгръчени нозе в топла лакова от кръва, лежеше онзи, който бе делил легло с нея доскоро.
От кръвта се виеха нагоре топли изпарения, а многоцветните прозори беха замръзнали отвъна. И тя погледна това, поне че да се върне, но усети главата си празна, а пред очите й се виеха и летеха нагоре широки червени кълба. Тя се подпре на стената, за да не грохне като трупа до мъртвеца. И въсивия кръгозора на своя премрежен погледа тя съзре, че една жилеста мъжка ръка се протега, за да я подкрепи. По-големата космата ръка имаше кръва. Никефора Фокаса, великият император на Ромеи, бе убит. А гошетая на Йоанна Цимисхеса излезоха, покорни на звънливото злато, за което със заклетникът ги бе дарил обилно, като луди през страшната нощ, и те разгласяха вече през важната тъма по-мъртви улици и стъпки на Бизанса ехото на това страшно събитие, което нямаше свидетел. И там, сред сините сенки, фърлени по снега от изполинските кули на хиподрома, летеха те, многото, на които златото бе изменило езика. И викаха като безумни, за да пробудят мъртвия сън на плахи граждани. Да живее Базилевс Йоанна, да живее Теофано, царица на Ромеите. Те викаха с бесен глас и дрезгавият вика ломеше като секира страшния мрак, настръхнал зад сгради и църкви. И в тази ледна нощ те, безлики стражи на ужаса, пробудиха Бизанса с една страшна вест. А след полунощ, кога се бе сепнал градът и като стъписан звер се настръхнала взора, дирише да види чудото, глашатаите ревеха въсетни предградия и преграхнал вика. Сипкаво будеше ниските стрехи, дето бродят разпътни жени, избегали роби и нетрезви моряци. Там, в предградието на изгубените, викът се отекна глухо, па се изгуби към сирийското пристанище и сетните спящи беха пробудени. И там, на големия абаносова прозореца, разкрехнат от луда ръка широко срещу зимната буря, до нея наведена вълнасене навън, и там стигна страшното. Зито на убийците. И тя гледаше с омразен трепет кървавия губера, на който бе облакатила ръце, ледена вихара съскаше по лицето й, та разметаше на нестройни дипли разплетените й коси, лъскави като кърваво злато, косите, които преди полунощта бе кротко милвала са цара и опивания убитият цар. Да живее Базилевс Йоанна, да живее Теофано. Те вече съчетаваха във своя безумена вика името и са името на стратега, когато тя любеше бесно. Него, Йоанна, са кървавите ръце, който бе облекала вече профирна дреха на Базилевса с иконки на апостоли и във ръката му блестеха алмазите на тежъка царски жезъла, носена от мнозина. Алмази, алмази! Колко е мила на душата ми вашият страшен блесък! Вие отнехте Теофано, дъщерята на стария пристанищен кръчмара, за да я направите царица на Бизанса. А тази нощ
Отново я понесохте на своите тържествени талазни блесъци, като на ангелски крила, за да я дадете на Йоано, на раменница, със златните коси и са кървавите ръце. Алмази, алмази! Вие сковахте през толкова години към щастието на престола душата на една кръчмарка. Жадна за накита и тикнахте три пъти ханжара в клетата и трепереща ръка. И тя убиваше със тото пресната кръва светка като алмаза, а очите на мъртвеца блестят като морния съсък на тъмен адамант. Алмази, алмази! Вие погубихте душата на Теофано. Тя стоеше премалнела от слабостта, опрена на абаносовия прозореца, бледа, тръпна, са посинели устни и безкръвно лице, и пред нея се кръжеше вселената в безкрайни кървави талази. А после се зави свест, тя се стисна от железните кръстове на прозореца и усети плъзгава трепета, като се политаше в мътна бездна. А в душата и властно звънеше пролената императорска кръва. Тя не смогна да понесе жестокия ужас на нечутото деяние. Ръците се откопчаха от железните пръчки. Тя се кивна назад и грохна в кръвавата лаква нареда с гърчения трупа. А в това време убийците, навлекли несръчно одежди на боляри, показваха на сбрания народа кървавата глава, главата на Фокаса, са коси, слепнали от кръвта, са сбръчкан, почернил от кръва лоба, са големи страшни дупки, из-за които са изтекли очите. Издълбани са острие на златена ключа. Тама, в мрака, под неравна светлина на два факела, една голема черна ръка подаваше главата, за да я види всеки и да я не забрави никога. И трупаха се в бурята на късна коледна нощ, подкупени и любопитни, да гледат главата на великия Августа. Безобразна, са изкривени от кървава смех в уста, показвана пред всички са присмех и хула. Елате си, ромеи, евреи, араби, чуждоземци, елате до едина под сенката на Буколеона, за да видите главата на оногова, от когото треперихте. Елате да видите извадени очите, които са ви задавали толкова години страха. Елате до едина и ви сте обезглавена от наемници гордия стратега, победителя на Малта и Венеция, който разсипа арабите и заплаши българите с робство. Елате вижте мъжа на Теофано, аскета, когато тя обезглави със своя любовника. Той ги обичаше и двамата, а те кроеха пътека за убийство, за да живее страстта и да блести златото на съкровищницата. Елате си, елате до едина и вижте главата на Фокаса. Показвана са позора и презрение от покрива на свещения дворец. А от главата течеше обилна кръва и чертаеше по снега пред Буколеона прокобни червени образи. И царицата слушаше странните слова, гърмящи в душата й, слова на укора и клетва. И бледното и лице я мълчаливо потърпваше, а пръстите на ръката й удряха по цветната слюда на прозореца,
като отсечени. И сега, кога е далеха години от миговете на страшния сън, в който любовта и смъртта беха станали едно, пред взора й премина като отмъстяващ спомен позорното шествие на живота й. О, тя измамваше, лъстеше, пригръщаше царе и велможи, за да ги убие с ласка или меча, да може да царува. Тя, на която не дадоха дори да види тържеството на своя ножа. Изпомни си отново деня, кога патриархът извика в големите тъмни горници на патриаршеския дворец, за да му внуши строго, че не ще го венчае с корона и жезъла, ако не изгони от Гинекея на свещения дворец царицата, която е убила своя мъжа, и ако не влезе в притвора на света София с измити ръци и чиста душа. Тя се боеше. Защото знаеше, че Йоанна е още тръпена от страшното деяние и стои спрасната и обезумела пред блесъка на златния дворец и на алмазната власт, които го чакат, дошли неожидано, та само не знае, що да стори. И тя се боеше, че несръчният стратег ще се опие от мечта за власт над най-големата империя и ще презре онази, която го довлече силом до властта. Ще презре нея. И той го стори. А тя го чакаше там, властна като лъвица, чието самица се връща от опасна плячка. Тя дереше с купени очи устните му и ръците не го изпускаха и за своите метални обятия. Но защо той скоро разплете прегръдката й? И защо гледаше настрани, като че знай намисъла за нещо ужасно го бе ожилила? Какво ти каза патриархът? Той не рече нищо. Отвърли и ръцете и се наведе на взора, си отиде. Сега тя всичко почна да разбира и притворните ласки, разпалвани от жада за тело, за да които у арменица изсъскала само мечта за жезъл и страшният заговор на убийството, подгребана и от нагона към мъст за стъпка на мъжка чест. И големото хладно презрение, за което стратега я заклейми. Не, той никога не я е обичал. Никифоре, на празника на безпътните сили един далеч на монаха, когато ти не познаваше, те пресрещна на площада пред стълба на Юстиниана. Помниш ли това? И тогава инокът ти даде свитъка, а ти го разгърна и ръцете ти потръпнаха от леден ужас. Помниш ли това? Ти разгърна кожената лента и прочете студени думи, писани от непознат човека, Базилевсе. Макар че не съм цар, а земен червей, промисъл Божия ми откри, че ще умреш през третия месец след празника на Свети Симеона Стълпника. И твоето оплашено лице се извърна, за да запита монаха, кой му е дал свитъка, ала ти не намери никого? Страшният пророк се бе изгубил, помниш ли това? Страха, леден страх се всели в сърцето ти, Базилевсе. Ти почна да се затваряш и никому не разкриваш душата си. Секаш цяла свет криеше за тебе ножа.
Ти не спеше на царското ложе, а на земята във тъмния кът на големия кубикулума, дето най-добре можеха да бдят стражите и отдето ти най-изгодно бе да избегаш, ако врага подкупи ножа на твоите стражи. Ти се оплаши, Никифоре, от опасния простор на брашната ложа, защото прегръдките на Теофано могат и да удушват. А кой можеше да ти каже? Не се ли крие брадва за да тежките завеси и под възглавието ти не спи ли пепелянка? И ти прекарваше своите нощи на самотника върху червения губера и кожата от пантера, а телото ти се завиваше с мечата кожа, що ти бе дарил Михаел Мелеоносов. Не те запази, Базилевсе, монашеската мантия. Не те запази ни от невера, ни от смърт. Нима ти мислеше, че смъртта е върна от двореца и че враговете се крият зад стълповете на хиподрома? Ти се посели в двореца Буколеона, укрепи го и издигна върху него зъбести кули и бойници, защото се плашаше, че метежа в народа ще ти покоси живота. Запазиха ли те стръмните кули от камъка? Да видят ли е крепост от смъртта пази? О, Никифоре, горко на слепеца, който дири посъх, и на умиращия, който дири знахара. Проклета денът, когато видяхте червенокосия арменеца, да със също стоеше той по-горе от Никифора. Ала обичта прави човека безумена и той не вижда своето щастие. Тъмната кожа на лицето му и гъстите му черни коси беха за мене нощта, пълна сътръпни наслади. Никифоре, Никифоре, арменецът е пред тебе грозена като нобиеца и лукава като маймуна. Ала, знаех ли аз за това? Твоите дълбоки очи разкриваха на душата ми кротката мъдрост на тъмна нощта, която кара човека да търси и да вярва, да пипа и да узнава, да сънува и да се възражда. Твоят поглед бе винаги скърбена, дори и тогава, когато ти ме унесено целуваше. Тогава излъчваше взорът ти, секаш твоята душа, тръпно сещаше секирата и опасните женски ръце. Ти бе дала некога обет на своя сродник, чудотвореца Михаел Мелеоносов, да не доближаваш жена, и твоята здрава душа на бранника бе възмечтала подвига на постническа самота като своя брачна ложе и като своя небесна сватба. Ала ти срещна мене и във мене ти веде своя греха и своята смърт. Ти измени на обета си и зафърли като лична своята целомъдрена мечта за пустиня и подвига. Когато превзе кръста, ти връчи на друга подвижника и чудотвореца на Атанасия Атонеца 100 големи златни хиперпера, за да сгради лаврата на Атоса. Немо ти бе повторила, като на духовена наставника, своя обета и той се бе зарадвала. Ала когато след дни ти се ожени за мене, блудницата, светият пастоножител ти прати укорно послание,
Ти си презрела от свещени обети за позорна разтуха на сласта. Ала ти затвори душата си за всички и никому не допусна да влезе тама, за да не се смути, за да не смути мене. Ти желаеше аза да живея в душата ти и друга да не дели тама моята самота. Ни веднъж ми се не оплака ти, ала аза не виждах ли сама, че всеки ден живи съсипни се трупат тама и всеки мига звездите на душата ти гасната, за да се разпали в тебе страст и мъжка поход. Твоята душа кипеше от страста и аз долавях, че ти ставаш край мене жестока и следех как обичта ти към мене от ден на ден те прави като мене смел в греха и като мене готова за убийство. О, моята обич сложи едри, страшни бръчки върху твоята непорочна душа, Никифоре. Ти ме срещна, за да предвкусиш своята смърт. Не го ли сети тогава още? Ти бе опорита във всички борби, ти винаги надвиваше и не помнеше на да себе си победителя, а когато срещна Теофрано, ти се щупи и ти падна надвито и една жена отпразнува победа над тебе. Знаят те всички, че бе спокоена и в най-опасно време, че умееше да говориша и най-неукротими тълпи, че за тебе няма трепет и страха, ала те не знаят, че кога ме срещнеше, ти от една жа се сепваше и трепнеше като плахо дете, че на мене не намираше думи да говориша, защото паметта ти ставаше празна изеднъж, че пред мене ти се губеше в оплаха и не виждаше нищо и нищо не разбираше. О, ти пренесе във своята душа най-жестокия пожара и твоята душа се изпепели. Тя стана плаха и жестока, тръпна и насилнишка, страхлива и престъпна. Ти стана това, което бех аз. Ти дойде при мене мъж, кипнал от страст и сила, а си отиде старец. Що не бе готов да дадеш за мене ти? Ти ми дари най-скъпите накити, които е виждала жена, тънки изделия от слонова кост, работени в Алепа и Бизанса, стари накити, дълбани и сечени в Дамаска, губери от далечна Персия, тънки купренени плодове от Патраса и Газа, сребърни съсъди за пира и златни накити, накичени с бисера и скъпи камъни. Ти всичко, що намери по света, сложи пред нозете ми. Пред мене, будницата, ти сложи мощите на преподавници, чудотворните икони на мъченици, животворния кръст на Иисуса. Пред мене блудницата ги сложи, като пред света Богородица. Ти ми подари обеци от слонова коста, злато и алмази. Те бяха изрезани като тънки сплитания на лунни лъчи, като златна паяжина, като накита от крехъка брена. Ти ми дари са купринени вула, които са толкова тънки, че на 12 дипли сгънати не се виждаха върху телото ми. Ти обичаше да съзерцаваш в ранна сутрин моята гола снага, облечена в теха. Ти украси безчислените горници на моя гинекей, съпокъшнина, купена скъпо от страните на цела Въстока, сбрана като вътретозина богина. Ти ми даде скъпи съндъчета,
Препълнени са нанези, накити, пръстени, гривни и стени. Ти ми подари 2 летни двореца край Босфора и 6 къщи, изградени от кедъра и абаноса на Малоазийския брега. Ти въздигна за мене вътракийските теми, 12 разкошни жилища, в които можеха да живея по един месец в годината. И животата да ми се вижда вечно нова и вечно пресен, и вечно пълен се наслади за окото, за слуха и за сърцето. Ти направи за мене празнични колесници от скъпо дърво и слонова коста, оковани с злато, впрегна в теха най-здравите рови и те ме носеха. Секаш колесниците ми летеха по облаците. Ти ми купи къдрави арабски жребци и стройни унгарски коне и аза се носеха на теха низа полетата на Тракия като лека кентавреса. За мене ти намери от четиритеха краища на света скупци, готови да ми служат, да ме учат и напътват, да ме пазят и да бдят над мене като златни мечове. О, ти даде за мене всичко, за да направиш стръмна моята прегръдка и още по-стръмна своята смърт. Аз те намразиха, Никифоре, от онзи ден, когато раменецът падна в нозете ми да ме замоли за милост пред тебе. Той ми се заклева вечна обич и нарече себе си моя роба, а аз исках свой господар да го направя. Знаех ли аз, клетница, лукавите преструвки на мъжа? Знаех ли, че го блазни само мъст към тебе и жад за царска власт? А ти ставаш всеки ден по-тъжен и по-навъсен. Ти се криеше в самотата на своята Буколеона, дето се молеше, постеше и на колене пред иконата минаваше дълги нощи. О, ти разбираше всичко, Никифоре. Ти смътно досещаше измената на своята царица и неверата на своя вожда. Ти се оплаши от Цимисхеса да му повели да остави престолния града и в немилост го прати в далечни азийски теми. Ти му отне чина, доместиха на схолите и го направи прост логотета, който е длъжена да бди и следи, що замисля царството за своя базилевса, а той не изтърпе унижението и дойде тайно при мене да поиска закрила. И аз го обикнаха още повече. Жал имаше във моята обич към него и страст към снажена мъжа и обич на царица, сменила много прегръдки. И аз те намерих в твоята самота, Никифоре, и моята нова обич те смути. Ти в очите ми прочете, че Теофано обича други го. Ако те замолиха, тогава да не зафърляш в тълпата безименици Мисхеса, доблестния вожда, юнашния боец, близък тебе по кръва, по меча и по бранна слава, замолих те да не забравяш неговата верност. Спомниха ти, че кога Йосефа Брингаса извърши предателство и те затвори пътя към Бизанса, първа Цимисхеса ти разкри изневерата и самина той свика войските, да те провъзгласиха базилевса още на бранното поле. И ти направи тогава, Никифоре,
своята първа грешка. Ти извика Йоанна в свещения двореца, ала съзна скоро, че си сбъркал. Та поне, че да изправиш грешката си. И втора грешка направи. Ти възбрани на арменица да идва в двореца, защото знаеше, че идва заради мене. Да бе го оставила във всеки ден да дохожда, нигде биха разбрала, че що го тегли към мене и отдавна бих го презрела и пак бих обикнала тебе, твоята верност и твоята добрина. От деня, когато му забрани да живее във свещения двореца и да се явява пред тебе, да му отне правото, с което всеки велможа се гордее, ти ме направи своя брага. Йоанна остана да живее в жилището на своите предци, в азийското предградие на Халкедоно. И ти си мислеше, че заграждаш двореца, мене и себе си от мрежите на предателя. Горчива лъжа, Никифоре, горчива лъжа родиха твоите несмели замисли и тази лъжа те уби. А всека вечер Никифоре Йоанна пресичаше с лодка Босфора, спираше лодката под мраморните кули, потънали в мрака, излизаше. Неговият тъмен образ запътуваше в тайнствена мрачина на дворцовите сгради и той се сгубваше в китните градини на свещения двореца. О, ти не знаеш и това. Ти скъпо плащаше на скъпци, роби и стражи да ти предават. Дохождали арменицата в двореца и говорили са мене, ала аз ги добре познавах и те нагаждаха всичко, че те не смееха да те обадят, нито да ме издадат. И всека нощ ние се свиждахме с Йоанна в най-дълбоките горници на моя гинекей. И стръмни беха нашите сплитания, а нашите милувки беха сластни до жестокост. Ти това не знаеш, Никифоре. Дни минаха и аз обещах на Йоанна да ти донеса смърт, за да донеса нему царство. Защото в сенката на твоята страхлива ревност ние се прегръщахме и аз не можеха вече без за него. Йоанна са клетви и ласкави обещания привърза към себе си своите заклетници. И ние бехме сигурни в кървавото дело. С нас беше стратегът Михаела Бурцеса, славният антиохски победител. С нас беше Патриция Леона Педиазисимуса, влиятелният довереник на Никифора. С нас беше таксиархът Леона Балантеса. С нас беше Йоанна Акипотеодороса. И още много други беха с нас. Половината двореца бе с нас, защото с нас тръгна всичко недоволно, силно и потиснато. Никифоре, клети Базиле се на най-плъзгавия престол, твоята смърт бе решена. И в деня, когато бе определено да стане страшното убийство, най-верните заклетници влезоха, преоблечени като жени, в свещения двореца, за да посетят царицата. А под дългите им дрехи имаше брадви и мечове, купринени въжета и оловни примки, широки ножове и къси секири. И подкупените скупци и роби ги въведоха в гинекея,
дето сама Теофано ги скрива тъмните стаи до самата горница на Базилевса. И върху тях задипли тежки завеси, та никой не би успял да ги намери. Ала вечерта един от свещениците на двореца донесе на Никифора втори свитъка, писана от същата ръка, която бе писала първия свитък. И царът го поя с разтреперени пръсти да прочете. Базилевсе, знай, че ужасна смърт ти се готви още тази нощ. Смъртта ще те намери на площада и по улиците, и в Хризотриклиния, и дори в самотната горница, дето спиша. Ала, ако ти е мила животата, претърси сами на всички кътове на Гинекея. Там има хора, въоръжени и скрити, готови да те убият. Царът получаваше такива свитъци всеки ден. Те беха писани от различни ръце и всички предсказваха смърт на Никифора още същата нощ. И той знаеше, че свитъците идат от водачите на недоволни тълпи, които търсят случай за метежа. Ала той познава този свитък, същата жестока ръка, която бе го оплашила пред стълпа на Юстиниана. И сега так му завършваше страшният срок. 3 месеца след свети Симеона стълпника беха минали, а сега влизаше четвъртият. И във посланието всичко бе показано с ужасна точност и нагледност, въоръжени мъже, гинекеи, скрити. Претърси сами на всички кътове, готови да те убият. И Никифора в окаса даде повеля на префекта Кубикулума, Михаела, вождът на скупците и господара на дворцовите горници, да претърси съмнено с най-строго внимание гинекея. И Михаела претърси целия гинекей, ала не намери никъде нищо. И съобщи на царя, че Базилиса Теофанос е люто гневи на царя, който е допуснала скупци да претърсват горниците й. Ала после му каза, че е станала жертва на нечия злонамерена измама, защото никъде, дори в най-тъмните кътове, не е намерена човека. Ала Михаела не бе търсила в трите горници, заграждащи царската спалня, защото те беха в двореца Букулеона, а там беха скрити онези, които царят диреше в тъмните кътове на Гинекея. Настъпи нощ, а върховният деец в заверата Йоанна Цимисхеса не идеше още. Са заклетниците чакаха, скрити в завесите да чуят условния знак, и люто недоумение късаше мисълта има. Защото в неговата смелост се никой не съмневаше. Ала нощта бе ледна, бурна и ветровита. Те знаеха, че Босфората кипи от мразни вълни, че весната зимна буря обръща нагоре талазите, и те се съмневаха, ще може ли Йоанна да преплува Босфора с лодката си. А само по една стена ги делеше от спалнята на Никифора, и те чуха стъпките на Теофано, която влезе при него, и после всичко заглъхна. Чуваха се само търкания на тежки златошити дрехи. Царът и царицата се прегръщаха. И после чуха думите на Базилисата, че българските княгини, дъщери на цара Петра, ще дойдат тази нощ при нея,
Тя трябва да говори с тях по-дълго и после да ги изпрати в техните покои. Изледа това пак заглъхна всичко и пак се чу търкането на тежки сърмени дрехи. И чу се шума на хора, които се гонят със смеха и гласят на царицата. Не дей! Не дей! Сега! И тежко падна бисерна огърлица и зашуме дреха, която се съблича. А после пак се дигна шума на мъжа и жена, които се борят и прекъснатия смех на царицата, която бегаше и се не вдаваше. И пак се чу шепота. Не дей, мое слънце, не сега. Аз ще дойда при тебе, щома изпратя княгините за цяла нощта. Не искам крадени милувки. И същият глас прибави отдалече. Вратата на кубикулума да стои открехната. Аз ще заключа на идване сама всички входове. И тя си отиде. А те стоеха и чакаха в недоумение и почнаха да се питат, не са ли ги издали. Но по едно време чуха шума на губери и кожи във горницата на царя. Никифора си легаше, успокоен от ласките и верните думи на царицата. Той си легна въгъла под образите на Христа, тялото коса и предтеча. Той се зави с мантията от меча кожа, що му бе завещала чудотворецът. Сви се върху червения губера и първа път от толкова време заспа тежък сън. Ала не беха го опили миловките на царицата и този сън не бе налетел царя от спокойните думи на Теофанов. Във водата, която му бе поднесъл робът да пие, имаше нещо примесено. И Никифора заспа. И неговият сън бе тежък. Та сънищата му се сплитаха като кажела от тънка свила, чието жици не може никой да разплете. А в петия час на нощта, ужасена, ветърът подигна талазите на Пропонтиса, нечувана студа смрази Босфора, обилен снег с бездна вихрушка летеше, да засипваше разтворените морски бездни. А Йоанна Цимисхеса, заедно с трима гребци, се бореше в малка лодка с гнева на морето. Талазите блъскаха лодката, повръщаха я назада и едина от гребците, тласната от бесна вълна, полете в Босфора и никой не можа да го спаси. И след безумна борба с талазите, лодката спре за да двореца Буколеона пред мраморната врата, украсена с изваяние, на което се виждаше борба между бика и лъва. А със заклетниците чакаха с меча в ръка на да дойде Цимисхеса. Един от тех, оставен на стража върху каменния покрива под бесната снежна буря, крачеше тихо и предпазливо по най-издигнатите събери на новия царския кастрон. Той следеше се очи вълните на Босфора, за да види кога ще дойде лодката. Най-сетне лодката приближи и тримата спреха долу в мрачните скали, на които бе съзидан дворецът. Отдолу се изсвири четири пъти, то бе знаката. Стражът
се изгуби от покрива и мъжете от лодката се скриха. И подир малко отгоре падна стълба от възе, закачена за мраморния стълб на един прозорец. А този прозорец водеше в горницата на Теофана. В стълбата се покатериха тримата, ала единият от теха, който бе замислил да ги заде с измена, щом се възкачи горе, в тъмнината лужа случайно пререза стълбата, за да не могат избега. И бързо се запъти по дългия ход към кулата на императорската стража. След него полете един от заговорниците с ножа, ала не можа да го настигне, да се изгуби в заплетените ходове на Гиникея. Предателът стигна до кулата на телохранителите, но намери вратите затворени. И когато след дълго чукане заспалият вратар му отвори да го пусна в стаята на стратега, който бе вожда на стражите, в горницата не намери никого. Спуснаха се стражи да дирят своя вожда, но го намериха късно. И предателът му съобщи за заговора, ала воздата заповеда на стражите да го свържат и затворят в тъмницата на кулата. Самият стратега бе подкупен. А Цимисхес не бе успел да стигне прозореца на Теофан, когато пред него падна отрезаната стълба. Той бе спрел едва на долния мраморен вход в отделението на рубините. И горе, в покоите на царицата, се дигна с потаена тревога. Търсеха път, за да въведат Иоанна. И най-сетне на царицата хрумна хитра мисъла. Тя извика с купците и слугините и им каза нещо, а те излезоха. И във шестия час на нощта Иоанна Цимисхеса биде внесена пред погледа на скупци, слугини и роби, скрита в голема кошница, пълна с цветя. Робите внесоха кошницата в гинекея на царицата и напуснаха горницата, като изнесоха кошницата празна. Втори знак се даде и всички заговорници, които бдеха на покрива на кастрона, слезоха през кривата мраморна стълба долу. Извадиха голи мечове и брадви, приготвиха на клупа свилените въжета и влезоха в преддверието на царския кубикулум. Пред тях вървеше царица Теофано. И тя им отвори вратата на царската спалня, а после се дръпна и скри зад тежката завеса на предверието, да не гледа кръв. Цимисхеса влезе последена. И когато в полумрака на зимната нощ те видяха празно и некътнато леглото на Никифора, всички стръпнаха от ужаса, защото разбраха, гей-издайникът, що бе пререзал стълбата, ги е предал. Ала бегане не бе възможно. Стражите беха на крака и отвъд пред дверието си вече чуваше звъна на оръжия. Те се сплашиха. Никой не знаеше на къде водят безчислените врати на двореца. А и да знаеше, всички врати беха заключени. А и зад всека врата стоеше стража с остра брадва. Едина с шъпота каза, че остава само едно.
да се хвърлят от прозорците долу на стените, като се спуснат по купринените въжета, а оттам да слезат. Още сто доде рано на морския брег. А въжетата беха къси и нямаше да стигнат. И тревогата ги забави там, в царския клуб и Колума. А Теофан чакаше за да завесите и се чудеше защо не свършват още. И тя прати при тях един скопеца да види, що правят. Скопецът влезе и тъкмо тогава въгъла на тъмната горница мръдна нещо. И заклетниците разбраха, че там лежи царът. И те се хвърлиха върху него като зверове на плячка. И брадвата замахна да намери главата му. Ала питието бе размътило свеста на Базилевса и той не сети нищо. И когато го сритаха с крака, за да го пробудят, той се възправи в полусъна, облегна се на десна ръка и почна да си търка съня на очите. А Леона Балантеса го фрасна с тежката брадва по главата. Императорът полудела от болка извика. Теотокоса, ела ми на помощ. Брадвата бе пресекла лицето му, щупила бе коста на целото, отрезала вездата и клепача, без да стигне мозъка. И дивият бик на окървавения разсече кубикулума и заглъхна в тежките завеси на предверието, дето чакаше Теофан. И после убийците сбраха краката на царя, довлекоха го до големото легло, дето седеше Цимисхеса и силома го накараха да падне на колене пред своя стара другара и съоръженика. Но ръцете му беха вързани, той не можеше да се държи право и се килна на земята. И тогава всички се хвърлиха върху него и почнаха да го хулят бесно, да го хокат с диво недоволство и да пращат в самото му лице проклятие. А Цимисхеса дигна ръка да млъкнат и каза навърна на вързания цар. Отговаряй пред мене, подъл тиране. Отговаряй, защото дойде време да те съдя. Не се ли качи преди време на престола само са моя помощ, изменнице? Кой ти разкри изневерата на Бриганса? Кой ти предложи жезъла и профира в полетата на далечна Азия? Кой те провъзгласи пред войските Базилевса? Кой ти отвори с ножа в ръка вратите на Бизанса? Забравила моите добрини, слепа към моята робска преданост. Ти ме фърли в немилост. Отнеми водителството на войските. Прати ме да живея в диви полета и глухи села. Въклето заточение ме покити, за да деля скъден залък с слуги, роби и псета. Та да не мислиш, че ида за жезъла и престола при тебе, безчестниче. Ако ми се ревнеше престола, не ми ли го ти самина три пъти предложи в полетата на Азия? Не ида за престола при тебе, а за мъст. Ти прати в позорно изгнание мене, човека, от когото се оплаши. Защото разбра, че струвам от тебе много повече,
и защото народа и войска ме обикнаха. Ти биде, че те презират. И страхливо се затвори като жена в този глух двореца, та народът забрави дори лицето на своя цар. Ти се срещна пред накипелия метежа и се заключи позорно, за да спасиш своя дребена излишена живота. Ала правдата те намери и тука и чрез нас дойде да отмъщава. О, сега си във ръцете ми. Никой не ще те отнеме. Никой не ще те прегради вратата на моята справедлива мъст. И десетният ти час, тирани. Кажи, ако имаш нещо за казване, додето слушам. А Никифора виде, че изгубена дигна ръка към своята разкървавена глава, сякаш да махне се ръка лютата болка, ала ръцете му беха вързани и десницата му висна надолу. И като плахо дете, той гледаше тъмните икони във ъгъла и молеше Бога и Богородица да му дадат мира. Почна да се съзорява. Заклетниците трябваше да бързат. И те се нафърлиха върху него. Йоанна Цимисхеса улови братва, обърна я към тъпото и му изкърти челюстите с един удар от страна. Един от убийците го масна с ябълката на меча да му разкърти зъбите. И кървавата челюст висеше изкривена настрани, а кръвта от устата облед дрехите на убийците и напръска мечата кожа. Кръвата разпали жилите на всички. И те възабрава тъпцаха телото на полумъртвия цар. Йоанна се пръва опомни и със широка удара на меча му разполови черепа. И тъкмо тогава, когато бе свършено, извикаха Теофан. Един от заговорниците с крива меча насече царя на късове. И когато царицата влезе, тя виде локвата и мъртвия, обезобразена трупа. А дворецът се бе пробудила и заплашващи викове разцепиха горници, ходове и кули. Слугите и войните, които беха останали верни на царя си, се притекоха още при първия вика, когато оплашеният цар ревна от болка. Слуги и стражи полетеха с брадви и ножове, ала бронзовите врати беха заключени и те трябваше да ги къртят. И кога откъртиха с тежки удари на топора вратите, между теха и подкупените се завърза кървава борба. Много стражи паднаха съсъчени, много слуги легнаха мъртви. А никой още не знаеше, успел ли е заговорът, убил ли е царът. Затова Никифора заповеда на Акипо Теодороса да отреже главата и да я покаже на народа. А самина той се запъти към Хризотриклиниона да го овенчаят с отличията на царска власт. Тя се пробуди една мъглива зарана далека от престолния град, далека от гръмливите тържества на Бизанса, в обител Свети Григорий, лишена от разкоша на свещения дворец, смътно спомнеща блесъка на царски живота, ограбена и насилена.
и кипна пака в душата изнаян гнева и ярост раздрава май. Те беха изгонили като рубиня и беха взели всичко, що имаше тя. Най-богатата жена в цялата империя. Те ми отнеха всичко. Отнеха го за съкровищницата на света София. Те ми взеха дрехите. Дрехите от коприна, златна везба и дамаска. Шити са скъпи камъни и икони от самоцвете на камъка, с цената на които биха купила все градове на Мала Азия. Взеха ми бисерите и прочутите нанизи и накити, които струват колкото корабите на целия Босфора. Отнеха ми тънките украшения в съндъцата от слонска кост, за които биха се продали възточни провинции. Те ме биха са бичове от тел, мене, деспойната на Бизанса. Те разкървавиха снагата ми, за която легиона, знатни мъже, бленуваха години. Снагата ми обнажена силома пред червените клещи и съскащите бичове окървавиха телото ми, прегръщано само от царе. Откъснаха се на огорещени клещи зърната на градта ми, от която не бе возало дете. И те се гнъсно поругаха за мене. Те отсекоха моята златна коса, на която сама света Богородица би завидела. И там, в мрачните подземни тъмници, нобийците джелати вършиха над мене безчинство и гнусно насилие. Позора! Позора! И там, сред нощта, разкъсана от пъклени болежи, и покрита със сини ленти по снагата, напукана до кръва и обсипана са рани от горещото железо, аз трябваше да усещам поморната си снага, мръсна прегръдка на черни, вонещи ръце, а по устата ми още съхне лигата на гнусна маймунска целувка. Кога умра душата ми като стоуста, вампира ще хапе и жили, до кръва проклетия цара и скупеца патриарха, ала ще бъде ли отмъстена аз, която кървала участ, издигналата притъна до царски престола, а после отново смъкна до окаяната гмеш на кални улици. И ето, ти сега седиш тука, заключена в непозволен затвор между тъмни монаси, на които патриархът е поръчала да бдят над тебе, защото си безумна. Изпомняш си са горест, развенчана царице, скъпите чертози, които бе сградила богоподобният Теофила в своя гинекей. Там ти стъпваше с златокована цехала, но сега боса ще вървише и остара песъка ще разкървави нозете ти, ласкани от царе. Ти стоиш тука, осъдена като Ирена Велика некога, да тъчеш с неука ръка по крови за селски църкви и да нижеш от ефтини маниста огърлия за богородични икони. С железена свещника бе издълбала тя на Константина очите, очите на сина си, за да дели всемирена жезала с купците на Стауракия. Тълби мъжа си и със златена ключа извади очите
които те гледаха преди малко с възторга и обожаване. Проклета! Проклета навеки! Черни монаси минаваха безмълвно край нея през зазрача на топли вечери. И под сънната сенка на маслини и смоковници тя виждаше безброй очи да я следят. И страшният призрак в черно покривало, който я бе вел в тази свещена тъмница, като бес я следеше и наглеждаше. Мълчалива и верена, без да отрони реча. Той бе около нея денонощно и неговата сенка се меркаше пред очите дори в часовете на полунощно бдение. И сещаше тя през нощ, задремала в мрака върху кораво ложе, по телото си некакви страшни ледни ръце, които я дереха и искаха, които свличаха безумно дрехите, за да намерят онова, което царете на своя буден пира са оставили некоснато. И тя пискаше като бесновата от допирането на студените яки ръце. Тръскаше се като взета от зъла духа. Но във мрака на глухата тъмница до нея стигаше само страшният ека на собствения глас. И никой не чуваше нищо. И никой не дохождаше да помогне. А те бяха страшни със своите навъсени лица и големият монастира и се струваше като преизподня. Дето се тълпята на мрачен пира злолики бесове. И те бдеха над нея, защото патриархът бе повелила да я запазят жива. Те откъснаха ръкавите, защото потеха бе намазала отрова. Отнили беха нейния бисерен на накита, защото във всеко зърно имаше отровна смола. Разпазали беха пояса, защото бе от копринени върби, са които можеше да се удуши. Беха изнили сърмената диадема, защото във нея имаше скрита ханджара. Те всичко и беха взели. Те и беха отнили сетното право. Правото да умре. Да умре сама. И можеше ли някой да каже, колко дни прекара там развенчаната? Тя не виждаше светлика и тма да се сменят, защото пред взора й се носеше винаги мрака и призраци се сплитаха с сенки на живи хора. А в един навъсен ден монахът даде при нея да й каже, че може да излезе и за монастера и да върви, дето иска. Само вратите на Бизанса ще бъдат затворени за нея, додето е жива. И през ранните мигове на вълността в нея озре мисълта за мъст, запъклена мъст, която да изкупи страшния позора и безгранните страдания. И тя разбра, че трябва да иде отново в Бизанса, да можеше да види отблизо Йоанна, да можеше да го стрелне с погледа. О, той би познала веднага погледа й, би я познала между хиляди жени. Да можеше да му пръсне мириза на отровно червило, да можеше само една же да се докосне до профирната му дреха. И във ума се размътваше като на вълшебно огледало
чадата на мъста и тя съзираше страшни сенки да пазят като кръвави призраци. А в Суе бе всичко. Тя влезе в престолния града, без да я познаят. И тя изново мина през цветозите на свещения двореца, както никога минаваше. И веде царя Пака. Пака говори с него, а той я не позна. И бе близо до него и меча можеше да обнаже, да го убие. Но не стори това. Случи се това в чертога на Порфирородните. Влезе тя нечакано, облечена в одежди, каквито носят момците от стражата на Хитериарха. Младежи, избирани между благородните на империята. А лицето й бе бледно и царовно, лице на момъка, що се свини да метне взора по жена. Косата й бе златна като некога, но отрезана до рамене и преплетена с венециански дукати, бисерни низове и сребърни луници, както се китят болярите и за Мала Азия. На левото й бедро висеше широка меча в ножница от кост и злато. На главата й се крепеше шлема с орли и змии, а над челото висеше византински кръст от смарагда. Тя се леко зарамени и го погледна. Там стоеше той, великият императора, който бе водила врана с народите на Азия и островите и ги бе поразила. Облегната на лакета, той замислено гледаше наоколо със своя горда облика на Божи помазаника, родена да воюва, съди и убива. И в този властен мига в душата й трепна нещо далечно. Тя огледа познатото велепие на големия чертога. Опомни се, сфана, че това е вече чуждо, че други ходят и живеят тука, че царът стои много далече от нея, а тя се губи, безимена и непозната, в широка тълпа бойни. И тогава, в това странно и студено усещане на отчуждеността, тя тръпно разбра изеднъж, че мъста е невъзможна. А царът погледна към нея, запита за името на младия воина, леко и без внимание, и после не каза дума. Той бе загрижена и мисълта му летеше другаде, далека от двореца и чертози. Не, той не я позна. Тя бе тука чужда и безвластна, и огнената картина на мъста, която бе озрела в ума й, дива и страшна. Съзнайни и грозни багри сега вехнеше и даже най-силните замисли порасли в самотата и изглеждаха хилави, бленове и безпътни мечти. И тя съзре, че нищо не ще извърши, а трябва по-скоро да се махне от този чужд двореца и да се отвърне от тези чужди хора. И прогласено бе, че вечерта ще има пира в Златния чертога, защото са дошли пратеници на цара Петра от България. И както бе уредено още от време на Константина Порфирородни, трябваше млади вълможи да представяват на царския пира, да водят беседа и да осъждат съпесни гостините.
Затова вечерта на големия пира Базилесът каза на един от съветниците да извика младия воин от стражата на Хитериарха. Намериха го замислена, облегната о един ахатова стопа в перистила на празничната горница, опрена на своя широка меча. И кога му казаха, че го викате по царска повеля на пира, в очите му блесна нещо остро и кърваво. Той нерешително последва водачите, за да влезе в големия чертога. Там беха всички. Там бе Августата със своята млада жена, пратениците на Петра и Отона, съновниците и стратезите, велможите на града и империята. И посред пира царът каза: нека изпеем азиецата песена от онези песни, що слушаха да пеят некога през опасните времена за империята, кога купно са починали в бога цара, тогава стратега Никефора в Окаса, пазехме границите на Ширната империя. Обичам тези песни на сурови времена. А Теофано се взрева него, обгледа гостините, па каза: ще пее воя на това, що е угодно на богопомазания. Но що би дала Августата, когато войната изпее? А Йоанна Цимисхеса рече: ще дама, каквото ми поискаше. Тогава събръчи вежди млада война и песен за песа пилен с пълен гласа, чаровна песен, която знаеше, че се харесва на Йоанна от време още. И слушаха все прехласнати, а царът накрая каза доволно: още пей, ти знаеш, що обича Базилевса и Йоанна. Пей някоя от песните, що пее народата. Ова са песена, която не съм чул още. И войната обгледа всички пируващи са весел взора, па спре очи на умореното лице на царя и почна песена, чиято мелодия се минеше при всека строфа, защото слоговете не беха едночисли, както пеят сирските велможи.